Знаете ли, че един от най-великите концерти в историята на Металика е бил в България на националния стадион Васил Левски? През 2010 година Металика обявяват европейското си турне Голямата четворка в 12 държави, заедно с Slayer, Megadeth и Anthrax. Единствено в София обаче концертът бива професионално заснет и издаден на DVD. Мега събитието е било излъчвано на живо в над 450 кина в Америка и още 350 в Европа, Канада, Латинска Америка и на известният Лестър Скуер в Лондон. Продажбите на DVD-то достигат номер 1 в класациите на Америка, Англия и Австралия. По време на концерта вокалистът на Металика Джеймс Хетфилд заявява, че този момент е исторически. Защото четирите групи излизат едновременно на сцената и изпълняват песента на Diamond Head Am I Evil. За първи път от 27 години Дейв Мастиен и Джеймс Хетфилд са заедно на една сцена. Мнозина критици и рок легенди нареждат концерта в София в топ 10 на най-великите изпълнения на Металика. А барабанистът Ларс Улрих от Металика завършва концерта в София така. Българите наистина сме най-уникалната публика. Надявам се все повече такива концерти да има.